Разбираш ли положението? Мисля, че да. Вече сме женени и ти искаш да продадеш апартамента ми. Не, нашият апартамент. Взех го за нас. Не беше най-умното нещо, но брокерът ми тогава беше пенисът ми. Това ли означава, като казва, че пазарът е омекнал? Съмнявам се. Мисълта ми е, че не мога да си позволя ипотека. Но ако го продаде, може да си разделим парите. Или да купя твоята част. Имаш ли пари? Ще имам, след като го продадем. Канди, не издържам вече. Ако не се оправя с тези сметки, ще трябва да обявя фалит. Това звучи много сериозно. Адски сериозно е. В такъв случай... Искаш ли да правим секс? Какво? Аз съм възбудена, а ти си стресиран и двамата ще имаме полза. Наистина съм стресиран. Не, това няма да реши проблемите. Добре, ще си взема душ. Кажи ми, ако промениш мнението си. Промених го. Здравей, братле. Здрасти. Как мина с Канди? Страхотно. Просто страхотно. Оказва се, че може да сме си полезни приятели. Хубаво, ще продаде ли апартамента? Какво? Нали за това отиде при нея? Да. О, мамка му.